знам за вас, но за мен Вики е двойничка на Вили Марковска. Не само заради танците, но може би и заради визията. Виктория, ако ти трябва партньор за танците, знаеш къде да ме намериш, нали? Тя е увлечена и не ми обръща внимание. В едно интервю казва, че мечтае да вечеря на свещи с Николай Бареков. Но нищо чудно да се е шегувала. 100% се е шегувала. Трите неща, които би искала да постигне са: да участва в реалити. О, вече си в реалитито. Да се влюби. Ела, после в гримьорната ще уредим. И да я приберат за една нощ в районното. Някой да знае, да има някакви идеи как да ни приберат всички тук в районното. И така, казва, че без шоколад не може да живее. Ето го шоколадчето. Живей, Вики, живей и танцувай заради нас.